Добър ден! С вас Лариса Василева, вашият гид в света на Siberian Wellness. И днес ще говорим за омеги. Много важна тема. Къде се срещат те в природата? Откъде са ги взимали нашите предци? Откъде ги взимат животните? Но първо да уточним за мазнините. Има два вида мазнини. Наситени мазнини и ненаситени мазнини. Наситените мазнини, това са твърдите мазнини. Сланина, краве масло, палмово масло. Всеки път, когато виждате мазнина в твърдо състояние, бъдете сигурни, че това е наситена мазнина. Животните получават само наситени мазнини. Олиото, рибеното масло. Те са в течна консистенция и това са ненаситени мазнини. Откъде животните получават мазнини? Откъде хищникът ги взима? Готова храна, месото на друго животно. Там за хищника има абсолютно всичко необходимо. Хищникът яде тревопасни животни. Гепард изяде кошута. И получи наситени мазнини, които му дават енергия и строителен материал, но при това той получил и холестерин. По принцип холестеринът също е нужен, само да не се надвишава количеството. Това, което се случва при съвременния човек. Обаче на гепарда също му трябват и ненаситени омега-3. Откъде ги взима? Няма да повярвате. От същото месо. Омега-3 се съдържат в клетките. По-точно, от тях е изградена клетъчната обвивка. Гепардът е изял кошута и така е получил заедно с месото от кошута и съставки на нейните клетки, включително и омега-3. Тоест, хищникът, изяждайки огромно количество месо, е получил и също така омега-3. Сега за кошута. Тя като пасе в саваната, също получава омега-3. Откъде ли ги взима? В състава на растителна храна има голямо количество полиненаситени мясни киселини от рода омега-6. Растителни масла, това е източник на ненаситени мазнини омега-6. И особено много се съдържа в семената на растения. Ние също правим това, получаваме омега-6, използвайки растителни мазнини, например в кухнята, когато готвим. Но сега обаче говорим за омега-3. В растителната храна няма омега-3. Омега-3 има в морска риба, в морски дарове, във водорасли. Това е вярно, но само до някъде. Защото сега друга новина. В растителната храна има определен вид омега-3. Или предшественик на омега-3. Това е алфа-линоленова киселина. Например, има я в лениното семе, в соевото масло, рапица. Тази алфа-линоленова киселина именно и се явява предшественик на омега-3. След като тя постъпва в нашия организъм, се задейства определен химичен процес за синтез на омега-3. Самата омега-3 има два вида – ЕПК и ДХК. Тоест, нашата кошута може да намира източници на алфа-линоленова киселина и да синтезира сама омега-3. Гепардът е изял кошутата и също получил омега-3. Кошутата синтезира, гепардът изяща, защото гепардът не може да я синтезира сам. Добре, а човекът все още няма ясен отговор на въпрос. Ние какво сме? Хищници или тревопасни? Щом човекът може да синтезира ЕПК и ДХК, значи сме тревопасни. А защо тогава всички лекари непрекъснато препоръчват допълнителни количества омега-3, ЕПК и ДХК? Отговорът на този въпрос се крие в скоростта на синтеза. Тази скорост, за съжаление, е много-много бавна. За да се получи
Нашата храна трябва да съдържа огромно количество алфа-линоленова киселина. Тоест, всеки ден да едем огромно количество ленино масло, рапсово масло или семена от чия. Човекът не го прави. А и реално не може, като другите тревопасни, да пасе или да еде по цял ден, нали? Друг проблем. Човекът може да синтезира в ЕПК и ДХК само 10% от алфа-линоленова киселина. Има само едно изключение в живота на човека, по-точно в живота на жената. По време на бременност и кърмене, активността на този синтез рязко нараства. Защо? Какви са функциите и ролята на ЕПК и ДХК? Те са ключов фактор за съзряване на плода. Критичен фактор за оцеляване, за формиране на нервната и зрителната системи. И след като ние не можем да синтезираме достатъчно количество омега-3, откъде да я вземем? Пак повтарям, морска риба, морски дарове, планктон. Всички днес говорят за незаменимост на рибеното масло. Тук отново възниква въпросът. Добре, а нашите предци, които са живели далеч от морета и океани, откъде са се снабдявали? И пак да отбележим, че има само два варианта. Или голямо количество растителна храна, или голямо количество месо. Или тревопасен, или хищник. Но трябва да се върви до край. Ако си месоед, трябва да изядеш за деня толкова месо, колкото изяжда, например, лъвът. Няколко килограма. Но да си наясно, че ако го направиш, ще получиш и огромно количество холестерин и наситени мазнини. Искаш да си тревопасна? Тогава трябва да изядеш огромно количество алфа-линоленова киселина. Помниш, нали, че ще се синтезира само 10% от нея? И ако си като почти всички хора на планетата, някъде по средата, не искаш да изяждаш няколко килограма месо на ден и не искаш да пасеш по цял ден, тогава трябва да си наясно, че със собствени сили няма да можеш да осигуриш необходимото количество ЕПК и ДХК, нужно да вземеш допълнително. Откъде? Морска риба, японска диета, средиземноморска диета, всичко това е прекрасно, ако можеш. А ако живееш в мегаполис, никак не получаваш достатъчно количество морска риба. Как ще кажете вие? Нали във всички хранителни вериги, във всички големи супермаркети, постоянно се предлага сьомга. Като говорим за риба, трябва да имаме предвид, че рибата също не може да синтезира сама омега-3, сама по себе си. Нито сьомга, нито скумрия, нито рибатон. Откъде я взимат те? И тук стигаме до важна хранителна верига в океана. Единствен източник. Това е планктонът. Малката рибка изяжда планктон, а едрите риби изяждат малките риби. Ако ги лишим тези едри риби от нормалната храна, тогава сьомга, дивата природа, насища своя организъм омега-3. И ако ти ловиш дива сьомга, супер! А какво имаме в магазини? Приятели, имаме сьомга от аквакултури, от огромни пресноводни водоеми, огромни ферми в Норвегия, Русия, Канада произвеждат тази сьомга. Сьомгата в тези ферми няма как да се сблъска с омега-3. Значи необходимо да я похранваме допълнително сьомга. Огромни количества заводи постоянно произвеждат концентрати на омега-3. За кого? За рибните стопанства. Докъде стигнахме? За да ядеш сьомга за здраве, това е малко глупаво. По-добре вземи капсули и ще ти излезе със сигурност по-евтино. И все пак, за какво ни е омега-3? Два основни вида ненаситени мастни киселини – омега-3 риба и омега-6 растително масло са ни абсолютно необходими. И едните, забележете, и другите. Те се усвояват от организма и се вграждат в клетъчните мембрани.
Това е много важна граница. По тези канали клетката общува с околната среда. И тази клетъчна мембрана се състои именно от омега-3 и омега-6. Но тук внимавайте, много-много е важно съотношението на омега-6 и омега-3. Това са източници на много активни вътреклетъчни хормони, които регулират активността на всички наши органи и системи. Кой от вас е приемал аспирин? Или пък може би приема редовно? За какво? Болкоуспокояващо, противовъзпалително средство, намалява риск от тромбоза. Как действа аспиринът? Той блокира ферментите, които синтезират омега-3 и омега-6 вътрешни хормони. По този начин се понижава интензивността на възпаление. Да уточним. Омега-6 произвеждат хормони, които стесняват кръвоносните съдове, а омега-3 произвеждат хормони, които разширяват кръвоносните съдове. Ако на организма му трябва да стесни, задейства се единия механизъм и обратно. Да вземем за пример тромбообразуването. Трябва да намалим риска да изключим тази функция? Съвсем не. Системата на тромбообразуването е много важна. Представи си, че си се порязал или имаш кръвотечение. Как бързо да спреш кръвотечение? Нужни са омега-6. Но ако е стартирал процес на тромбообразуването, без да си се порязал и нямаш кръвотечение, значи имаш много холестерин. Има риск от затлачване на съдовете ти. И тук трябва да активизираме омега-3 от организма, за да разширим съдовете. Тоест, балансът на омега-3 и омега-6 в организма е крайно необходим. Да погледнем към нашето сърце. Омега-6 могат да ускоряват сърдечния ритм, да повишават кръвното налягане. Това е много добре, ако си спортист. Сърцето започва да работи на бързи обороти, кръвта достига до най-малките мускулни лъканца. Но при друга ситуация, ако се повишава кръвното налягане без да спортуваш, ако получаваш аритмия, организмът ти пуска в такъв случай в действие омега-3. Същата ситуация е с нашата имунна система. Нали помните? Всички наши клетки са устроени по един принцип. Ако има баланс, значи организмът дърпа то за единия конец, то за другия конец и възстановява баланса като кучияш. А ако ние ядем само растително масло, то получаваме само омега-6. Това е много лошо. Тогава трябва да добавим допълнително да компенсираме с омега-3. Ако сме избрали само един вид храна в нашия рацион, например сме вегетарианци, то след няколко години има сериозна опасност от намаленото ниво на омега-3 в организма да имате проблеми с сърцето. Ето в това е смисъл. Не лишавайте организма си нито от омега-6, защото ако му се наложи да стисни кръвоносните съдове, той няма да може. А сега погледнете към храната си. Колко омега-3 и омега-6 сте получили днес? Не знаете? И аз не знам. И затова предпочитам да добавя 2 капсули от омега-3 ултраконцентрат, за да знам, че организма ми ще се прави всякаква ситуация. Бъдете здрави, скъпи приятели, и до нови срещи!